Здравейте на всички от Vlog Cinema, съм Нас Кудеритоси и това е втори епизод на нашето оцеляване с елиминейтите на 87, са отдето в този епизод на 87 го няма. И измислихме ми име, вече ще се казва Minecraft Triple Survival и имаме една изненадка за вас. Нищо не сме намерили, тук нищо няма. Да, чакай да мисля, тук няма нищо, само малко неща. Много тъпи неща има тук, въобще нищо не намерихме и попаднахме в една прекрасно яка пещера, в която намерихме толкова много диаманти и сега ще ги вземем. Това е великолепно във втори епизод да намериш диаманти. Аз се излизам, десетото ми е на айтем чек, но аз сега не снимам. А, добре. Само да си... Така, и общо взето сега ще ровим тук. Така, изключвам двойни айтемс, само при спешен случай може да го ползвам, така. Първият епизод бях с степшир, пак сега го манах. И така. Ето е пещерата. Само дето ми е много чудно как ще излизам, но няма значение. Опа. Тук ще падна, да. Така. Сега обираме малко кол. Първо заради XP, второ, защото ще ни трябва. Тук ли си? Тук съм! Добре, чакай да усилям малко толкова. Ай, първо смукачката, нещо не се чуя този път. Разгиле. Така. Обрахме и редстоун. Тук има и обсидиан. Който... Имаш ли дърво в себе си? Имаш ли дърво? И но! Е... Четири! Ще репортни се при мен да направим един крафтинг, да направя една диамантена кирка. Да. Не бе, не бе още. Ама трябва не за обсидиана да го вземем. Да. Репортни се. А така, сега, дай ми го. Аре бе. Добре. Така, сега. Много съм тук! Имаш ли още? Не. За пръчки. Да, за пръчки ми трябват. Немам, съжалявам. Часа я ще почна. Млъкни, чули? Кое? Само млъкни, аз ще говоря. Що? И здрави! Апе! Майко човек, аз съм снимал. Но съм прост. Полесни забавления. Сега ще го променя човек, с пимия баси гаунт. Зад колесни забавления. Хайде на морето! Ти от твоето море, и ти всеки ден ходиш. Знам. Пак искаш. И здравейте, потребители на Vbox 5. Аз съм Eliminated. Сега тук ще играем оцеляване с Праско 9-8. Да. И падна и умря. Ай, че видите си тук и то изгра. Ама ще е чидна, знаеш коментар са? Аре, само братвите и браната. Човек, само гледам как хайтерите ти плуват към лавата. Ма се речит на нема интересува. Че... Да, защото това умира за 8000 път. Имах 200 братви. Не, братви от такова обаче. И също така една братва. Аре. На лов за какво съм? Четири пържули. Обаче, къде са тези? Той. О да, бедро, факама, да. И? Някой ще трябва сега... Аз после се кача до къщата, ти стои в вещата. Аз съм до къщата, ако искаш да телепортни. А, вземи дърво бързо. Чай, че ми звънят. Обратенило. Така. И на него му звънна. О, мага!
fucking hvala. Fucking hvala. И сега ще се самоубия нарочно. Не шува се. Така, така, така. Сега. Ще направя стълбичка. Не, шугам се, няма правя някаква стълба. Знам ли за какво говоря? Така. А сега сериозно, оцеляването се казва Triple Survival, както вече казах. Така. Той винаги ми се повижда за диаманти, като тече вода отгоре. Аха, айрон. Оба. Така. Идеално. Който е? А у нас клуб? Да. Чекай, аз без исках да спрях клипа човек. Искаш да почнем на ново? Не, аз нямам. Ти си почнеш. Еми хубаво, аз почна на ново пак, бе, да бахте като е. Еми браво, почни. Аз ти казвам, че аз няма го спираме. За какво? Мене всичко ми е наред. Добре. Привет. И здравейте, потребите на Vox 7. Дано този клип да не заосира, като миналите две. Два. Миналите две клипа. И чекай, да се кажеш и оцеляването? Minecraft Triple Survival. Тройно оцеляване. Да, знам, ама, нали, Сашо го няма, бе? И? Той участва! Той участва, прави, просто го няма. Правим Triple Survival с нас по 98 и на 87. Който днешния епизод го няма. Да, няма го. Не обелява го има. Хм. Не, шо. Ще бъдем ли? Ти къде си, бе? Явно телепорти от тебе. Хубаво, чове. И Саши Робер минал. А, чакай. Зе! Човек, що не зе дърво, бе? А, забравих. А, бон! Аре, я трябва, отиде догоре. Абе, ти ми, абе, ти отиде, бе. Абе, я ми дай една кирка. Нямам! Как кирката ми е схабена почти? За кво не взе дърво? Казах ти го 50 пъти! Да, да? Оф! Трябва само да читвам тука! Чека ти читър? Да, кой го вика? Чи? Няма снял. Вашата бутерица. Само с читване! Що не го взе? Сега нарочно трябва да читвам! Хайде са един крик. Абе, ай ся, бе! Мати тъпото! И да ми беше казал по-рано. Аз тъпото да къде? Сега снимаш ли, какво правиш? Ами снимам, бе, какво ще правя? Така. Тук оставих и диамантите, санд, мант, пант. Сега и аз ще трябва спрък. Да нямам кирка да купвам да намеря диаманти. Така и аз ще спрък. Да, ще качвам. И аз ще спра клипа, защото ще трябва да ходя да ям. Ома гъе, наистина. Им да, наистина. Не. На базик. Къде са всичките паржоли, бе? Мах 4. Аз забравих да си дам паржолите. Извинете, просто аз видях в лошо време, но умрях няколко пъти и имах 4 паржоли. Сори. Така и ще спира клипа за малко и после пак идвам. И здравейте на всички, отново съм тук, наядах се. Така. Нека да продължим. Пак се усрах и пак ще почна наново. Е, що е? Ако искаш направо човек да го спираме, наистина. Аз няма да го спирам. Човек, аз не искам да го спирам.
А ти, ти кво бра? Нищо не съм брал. Що? Арме човек, хай да почна на ново. Аз няма да почвам, стига си има насилство така в клиповете. Къде му отиде? Чек, сложих се 15 кови пак и се изпари. Някак си. Не знам какво. Ела, ела, да видиш кой пиша съм го направил. Давай, само тук да слова кол. Ей, но този епизод, значи някак си имам другия. Хубаво. Ей, Iron и Gold. Така, я? Към кой пиша съм го направил. Еее. Но сега се е скачал, е. Откъде? Еее, лудо. Тако епично нещо не съм виждал. Да. Ма, чакай, виж, тук ще седете по-бре така, чакай. Да взем малко къбъл стол. Е така, виж. Сега отиваме и тука. Да не е само едно, ами е така. Това е така, че някой ще падне. Е така. Кой ще падне, е? Тука е така. И тук по същия начин. Чек, те сколко става много малки ги. Може се удари в стената. Нещо. Прежим. Качвам се. Добре. Скичи. Не трябва да го правиш ТВ, где са към мога да стане? Някой то дай като скочи се обира стената. Като някакъв камикадзе. Но те е много тъпо. Ето и ще го щупя. Там да нямам кирка. Оп. Това е все от кой ще правим? Аз справя, ще направя 4 кирки. Не, али 6. Направих 6 кирки. Ще направя чест за Руди. И само джаманти имаме. Да. Че, къде е входа, бе? Някой си го закрил. Кое, бе? Входа. О, извиняй. Чакай да виса. Тук е така и виж сега, до тук не може да паднем като скочи. Ела виж, ела тук не може да паднем. Чик, но виж, те може да удари в земята и в стената и аз. Ти и като скочи. Не може. Къде е входа, бе? Абе ето нагоре стълбата, бе, ти сляп ли се? Абе, за навънка! Ох, не мога да разбера се, но... Е, нямаш много. Имаме абсолютно от всяка руда. Имаме ли голд? Да, всичко имаме. Али звъня ти? Да. А, чакай, че те от етка дигнаха, не ще. Ама... Сълно е за мен. Ама не, ама не. Я, седа. Кой ще звъни пък на тебе? Най-преспи ме, че ме търсят, бе!
Я не знаю, какво... Кой ме търси? Кой ме търси? Къде бе? Кой те търси по телефона? Никой! Еми... Чек, не можеш да ме разбереш нещо. Но мъчих да скачам в басейнчето. Ело! Да, бе, добре. Не ли чуваш? Така вече съм екипиран. Ами дай на мен да си направим броня. Каква броня, бе? Не, бе, аз не съм си направил броня. Говорите, че си сложих тук крафтинг, храна. Ето виж, че сте има кирки там с една касирпейки, извини. Ще направя една диаманта на кирка и ще отида на едно място, за да вземем обсидиана. Аз имам копа с вода, направих си. Браво. Така. Аре. Абе, що на тебе диаманта на път не няма? Абе, чакай бе, тя за всички говорите, че ще направи. За сега трябва да намерим още диаманти. Не си пари, трябва не за... Кое? Дай ми я на мен. Чакай да взема обсидиан. Ама то пък на къде? Да не от тука. Еба си пищирата. Тя ма е тъс. Реми кирката бе! Коя е кирка? Магаз. Зихя чуй и я няма. Да бе, времените са на... What the fuck, то тук няма нищо. Трябва да се изкача. Диаманти! Абе къде беше на място, дето ние изкупахме бе? Де намериха диамантите. Че тук има и някакъв каньон има. Не. Къв каньон бе? Аз пък къв каньон бе. Каньон. Знаеш кой е каньон? Не, горе-долу. А, да, ето го място. Вижи кой знаеш? Какво означава? Нещо голямо. Чакай малко бе. Де да знам? А, да, ето го място, ето е обсидиана. Явате ли чай с телепортна че? Чупиш ли го е? Не. Не. О, какво стара! Да чупе ли обсидион? Не. А, ако беше ти бе? Чик ще търся диаманти и ще копам, чулен? Да. Но обаче ми трябва друга кирка. Не само една. Омага бе, нямам ли кобълстон, сега ще да ловя кобълстон. А чик, знаеш кой става, чупя нещо, чуйки след две скочи ми завръща. Той не от мен, чуй, той не от мен, наистина. Той е лак. Не от сървъра. На мен, що ли става? На мен всичко си ми е нормално. От мен ли дай? Еми да. Аха. Тъй, 40. Кори му върна. Чека, ако чупиш бе? Ако си под земята. Кво стана, човек? А чек на теб някак си страшно много ти лагва, бе! Па, паднах и така в лавата, човек. И някой?
Ма върна. А че как ще се счете те от тебе и аз го виждам? От тебе? Не знам. Аз сега чупя обсидиан. Как? Не знам вече какой човек. Ама дъжд и гръмотевици. Спри го! Чакай съм да чупя обсидиан. Един съвет. Никога не чупи обсидиан с дървена кирка. Не обсидиан с ръка. То може да се чупи обсидиана с дървена кирка, ама нищо не ти падне. Трябва чакаш чек половин час. Да. А ти ли го взе? Да. Дръпни се. Внимавай! Дръпни се. Помага се. Прими кирката, бе! Тако изчезна! Дръпни се, бе! Само ми бе, чек тука, като застанеш пред мене, ми спира чупенето. Спри! Абе, аз съм си тука, чек до крафтинга, бе! Да, тук, да, е, сега като отиде. Тук е стоиш, чек и ми спираш кукът. А, кирката ми я няма! Вау! Изчезна безследно. Пък, беше до... Нямаше и половината. Ега че лага. Той от теб човек. Как ще от мен? Е, сигурно от мен, ама? От теб е разбира се, бе, няма никакъв лаг сърва, аз се чупя всичко спокойно. Девет. Дръбна съм. Как ме бутаха лавата? Тата! Внимавай! Няма да внимавам. Не умирай! Чек да с... О, чек! Ще взема лавата и си направим какво съм генерит. Абе, чек, вземи две кофе с лава и може да изпечем 100 айтеми в печката. Имам една. Ами ще направим още една. Ами ти си прави. Хубаво, още две обсидиан ми взема. Още колко? Две. Аз имам 12. Вече 14. Иди си го говори, толкова много е. Ами 14 обсидиана. За? Не е смешно. Пълен провал. Пълен провал, човек стана с полица. Да, знам. Не епизода. Какъв епизод е поредица? Все едно. Чакай. Ще направя. Аз се направя. Аз човек излизам от сервера. Къде има кол, бе? Трябва ми кол. Тя знам къде има. Няма смисъл да играя. Хубаво, по-добре. Как ти лаги? Хубаво, по-добре, айде. Не бе, както ти искаш. Е, аз не искам. Добре. Чай да изпека малко айра. Е, кофата слава. Още едно. Така. Ето една кофа, сега да се лава. Така. Сега да потърсим още малко тук за нещо интересно.
Но аз пък не намирам нищо интересничко. Ама да. Нищо интересничко не намираш. Не, не, аз ще добавя ичко. Не, иди! Аз съм го кръстил Бай Хасан от Казана. Ти още колко дълго ще го правиш епизода? Не знам. Аз ще вляза. Добре. А, че и колага ми се оправи. Yes! Мачай се, че и на работата, че... Ти както измеря? Една лопата. Една пържо. Еш пароли да пораснеш. Силен. Торчо е. И айрон кирка. Събрали обсидиан. Да бе. What the fuck, че? Внимай да хвиса. Да хвиса. Е, къде е очка? Я знам. А, тата, тата. Сам бита. Да търсиш диамант? Да. Това е рядко, че какво търсиш? Нищо. О, намерих диамант! Колко са? Не, сега ще видим. Чакай. Дано да не е само един, не, не повече са. Четири за себе виждам. Да, мои са четири. Да, четири са. Общо 10 диаманта имаме. Не, по-точно, нали изкъбихме 3, имаме 7 диаманта и ще направим още една кирка. Диамантена. За мен. Да. Моите мога да дам на Сашо, на мен не ми трябва. Все още. Омага. Лева. Направим енчантинг. Еми трябва ни две. Аз ще си направя на себе си.
Трябва да намерим още един и тогава ще направим три кирки. Диамантин. И после моите ще е чудно. Трябва ли човек бамбука, ай в следващия епизод да си направим някаква фермичка. Добре. Чува ли си глезена, бе? Чакай, на всяка ня лава. Чакайте, че пак ми пишат на скайпа. На мен пак ми пишат на скайпа. Така. А чик. Не снимаш ли, бе? Снимам, разбира се, бе. И как видео ни ти пишат? Ти нали си на почиващи? Ами нали поглеждам? Аз не съм на цял голям екран. А, давай. Така, че трябва ни много аеро. Зато аз сега ще тръгвам нагоре да се кача, пътя да намерим. Чакайте да се слова на зарешна, а следи да видят дали има нещо на плене. Да опира ли аерона? Да. Трябва ни. Вижда около 100. Не, аз нещо не виждам, само дето ми... Само дето ми залаги повече. Виждам около 100 аерон поне. Много сме глупаци. Ама нямам глупава. Не, не искам ли, бе? Да. Пак умрях! Чак ти не говориш май без чит. Що ти само умираш? Няма глупава, няма игра. Телепорно, ако искаш, къщата съм. Не, аз търся такова. Айран. Вървя по лавата. И как ти е? Ами говори ти, че съм ковалстон. А, да, ето айран. Чек, ние имаме диаманти, ние нямаме, пък нямаме айран. Е, имаме. Имаме айрон, ама е съвсем малко. Имаме 8 айрон. Пък имаме повече диаманти. Не, имаме 7 диаманта. 7 ли? Да. О, да. Айрон е само 16 ли? Чакай, ти почуваш, ще промена само да са лево. Тук е дара. Тога, чакай. Ти ли кога снимаш? Еми, скоро свършвам. Това си пито стана толкова скъп, че не майко. За тебе. Ими за тебе. Як ли беше? Абе, било. Защото... Само умираш. Е някакъв проблем, че умирам. Да. Какъв? Е такъв. Айка же? Никак нямаме. Умирай се на воля. Майнкрафт, това е съдбата. Умираш или живееш? Голяма съдба. Ти качи ли в YouTube от първи епизод? Да бе, аз и сега ще отключа. И ще конвертирам в втори. Не, че е кай да играем ли га, бе? Ще играем, после. Ама ще изиграя малко игри, докъм 3. После ще конвертирам. И така ще направя още един клип. На кого? Ма не знам. О, аз съм 14 лева вече. Сега, ето го изхода.
Знаешь, Иисус за фузом? Да, знаю. Знаешь, Го? Скажи, конечно. Да. Цветлик на край. Ко? Смысл, Ама, знаешь, как цветлик на край? На Майнкрафте уру. Не, ты не го знаешь, все равно откуш. Я начинаю котика зон. Ну-ка знаю, я сам кучувал. Ну все бы чувал. Чувал тогда. Что, в небо еще снимаешь? Не. Я не снимаю снику, ты про яки пародии на Майнкрафт. Хочешь карты снимать на Майнкрафт? Да, это на Мерехиску, да? Пизда Зев и там это мне кажется. О, мой Казан! Аз къде съм? Ти си над къщата. Не. Къде са? Де те знам е? Pallino, sto per la mano. Ho detto tutto questo. Cosa tu puoi sostenere? Dovrei riuscire a fare nuovo. A me ci posso fare? Nee, da da. Cosa si fa a nuovo? E due. Ci tiriamo le pivola? Dai, se, cercai. Това хипер тъп човек, че направо няма го гледам. Кого ме интересува? Аз... Деца ще бъдам и ще красиво гледи. Аре! Ко правиш ли? Губка! Не, че е по принцип, така да го сложи на ти дърво. Дай го, чек, трябва да... Аз събирам дърво, нямаме. Стапара ли, но стапара мало. Как беше във въздуха, не ми е ясно. Не съм бил в никакъв въздух. Това ще бъде за този епизод. Надявам се да ви е харесало този епизод. Ти си косен нинджа на някакъв черен. И това ще бъде за този епизод. Аз бях Маско 98. И да, довиждане!